Здравейте, искам да ви се представя, казвам се Павлина и днес искам да ви представя един ориз, който е приготвен от морски деликатеси, като тук ще включим главно каламари. Тук сме приготвили малко и нарязали на ситно сепия. Ще включим също скариди, които предварително са изчистени и почистени добре. Малко треска, нарязана на ситно, по желание всеки може да използва по негов вкус риба, но която задължително трябва да бъде от морски произход. Тук не трябва да включваме риба от реката, трябва да забележим и да отбележим. Доматено пюре, миди и алмехас, както ни ги казваме на испански. Така, започваме. Добавяме зехтин, който ще придаде един много хубав вкус на ястието. Добавяме малко сол. Така ще добавим още малко, че на мен ми харесва по-така. Така. Добавяме каламарите, които трябва да бъдат пречистени, забелязахме. Малки кръщчета от сепията, като каламарите и сепията ще придадат един много хубав вкус на ориза, който днес ще приготвим. И така, около 10 минути трябва да се запържи добре каламара с сепията. Трябва да се получи до златисто. И след това ще добавим доматеното пюре. Да разбъркваме 10, много е важно да отбележа, 10 минути трябва добре да се запържим, защото иначе няма да е добре приготвено. Така, добавяме доматеното пюре. Ето, искам да се отбележи, за да се види как добре вече са запържили каламарчетата и мъничките сепия, които сме ги нарязали на ситно. Сепия, предполагам, че всеки знае какво е. В България вече се намира, каламари също. И да отбележа, че след доматеното пюре и ориза ще сложим и бульон от риба, който сме го приготвили предварително. Аз го приготвила при мен, защото тук е един ресторант се приготвят на оризи. И искам да отбележа, че бульона е до тук, аз предварително съм го извадила, се приготвя от риба, от скаридите, от балата на скаридите, предварително се прави една запръшка, от домати и червен перец, се добавя към самия бульон, който предварително допринася за по-хубавия вкус на ориза. Задължително с бульон. Вода не се слага. Сложи ли се вода, просто се разваля хубавия ориз. А хубав ориз във Валенсия се дължи на добрите продукти и на добрия бульон. Както ние му казваме на испански, caldo de pescado. Така, добавяме и доматеното пюре. Ето. И започва вече наистина да налите на запържени хубави домати. Тук наистина се усеща хубавия морски вкус. Мири по-точно. Извинявам се малко българския, но повечето неща наистина ми идват на испански. За тези обърквания наистина се извинявам. Така. И веднага приготвяме оризчето. Ориза, тук, който използваме по принцип, за да бъде, за да стане един ориз, както е хубав. Така, добавя 100 грама е мерката за един човек. В момента ние днес ще приготвим ориз за двама, а може и за трима, просто в съда, който сме изложили тази табличка. От тук ще излезна за 3 човека, преспокойно ще стигне
ориза, който днес ще приготвим. Така, ние слагаме 2 чаши ориз. Съответно оставяме малко да се запържи и ориза, който използвам, трябва да бъде категория екстра специален за паея, както се казва на испански. И всички видове оризи, калдосно, мелосо. Това е един от най-добрите оризи да отбележим. След това оризи се оставя да се позапърши 2-3 минути заедно с сепията, каламарите и домашните пюре, отбелязвам да се запърши. И в същия момент добавяме и бульона. Отбелязвам, той трябва да бъде топлен. Горе-долу в еднаква температура с бульона и с ориза. Студено, моля да се не слагате. Ще се опъркат. Да? Добавяме бульона. Понеже аз съм свикнала всичко да се добавя без мерки, просто малко по малко човек свиква. Добавяме съотношението. И добавим с развърква се добре. Огънят в момента, който се вижда, че е набавено и вече можем да го увеличим преспокойно. Така. Добавяме сол, изписяваме по желание, на всеки според вкуса. И тук на всеки ориз, по-точно не на всеки, но типично за испанците е, че тук се използва както червения пипер, нашия червен пипер в този случай ние сме го сложили вътре в бульона. А тук ще добавим една специална, като червен пипер, само че се казва колоранте алиментарио. Ние го добавяме малко в съотношение, така, като в този случай се слага около една чайна ложичка, даже много. Една кафена ложичка, по-точно бих казала. И това се използва за оцветяване на ориза. По-точно той не допринася никакъв вкус като червения пипер, който ние използваме в България, когато готвим нашите оризи. Тук се използва оранжевият цвят, по-точно. И така, с този цвят ориза наистина придобива съвсем друг вид. Ето, забелязвате така. Сега ще обърнем малко табичката с помощта на кухненската хартия, която винаги с мен и върви след мен постоянно. И аз се обожавам просто. Така, сега добавяме, да не забравяме и рибката, която сме нарязали, като тази рибка може да бъде по желание на всички, по техен вкус и по техни предпочитания. Риба морска, моля ви. Днес ориза е с морски дабове. Добавяме и скаридите, които сме почистили. Ето, можем да ги разпределим навсякъде. И след като ориза стане, това ще го пренесе в форма. Ето, ако искате, може да сложите 4 по 2 на човек, ако искате, може да сложите 3 по 2 на човек. Ако искате, може да напълните цялата тава с тези, но понеже ще слагаме и други неща, аз мисля, че ще е достатъчно с тези продукти, които днес сме приготвили за един добър вкус на днешното ядене. Сега. Ето сега забелязваме ориза как е започнал малко по малко да се отваря. Това също е много специфично за самия ориз, който се приготвя. Ето, до сега аз постепенно малко по
малко го разбърква. Ето. Намалихме малко огъня, за да не може да не се загори отдолу, което също е много важно. И след това сега използвам да загорим, като път ще имаме само един загорен рис. Затова разбъркваме малко. В момента, в който вече рисът се е хванал добре, да започва да се учи, ето да отбележа, рисът почти е започнал да се отваря. Оставаме малко, можем да го увеличим съвсем малко огъня и да добавим вече нашите миди, които предварително са измити, накиснати в вода с сол и изчистени съответно от пясъка. Тук всеки може да добави и да импровизира по начин, който на него харесва. Могат да се добавят цукариди. При толкова голямото разнообразие, което съществува в морето, и нареждането и абсолютно всичко ще е по ваш вкус и желание. Така, оставяме ги, за да могат да се попълнят царички. И тук нареждаме. Предварително сме претворили също в вода на сол. И ги добавяме. Като тук също всеки може да импровизира и да ги нареди по начин, който харесва, за да стане и да ни е приятно, когато седим на трапезата. Този ориз е изключително добре върви с едно хубаво бяло вино, а предварително преди ориза може да си пиете една чашка хубава студена бира. Перфектен е за лятото. И сега в момента, когато времето се заглажда тук при нас в Испания, оризът по същия начин може да се приготвим с малко повече бульон и този ориз се нарича вече тук мелосо от калидосо, което означава, че оризът също се изпарява, но не до неговата точка. Той, като се казва, тенек е стар ардиенте, т.е. да не е много добре сварен и да има малко повече бульон в самата готвя. В този случай ще използваме съвсем други съдове, но за днес това. Днес ние приготвяме ориз. В друг случай, в друг ден, когато имаме време, ще заправим друго видео, в което аз ще представя други оризи, които се приготвят с месо, което е типичната паella валенсиана. Също можем да направим арос мелосо, арос калдосо, арос негро, черен ориз и малко по малко. Когато имаме време, ще правим и ще качваме видеота. И ако наистина ви харесва начина, по който аз работя и представям начините, представям тук ядите в Испания, ще имаме дни, в които ще представяме и десерти, които са типични в Испания. И може да се запишете в моя канал. Разпъркваме така леко по леко. Тук също могат да се сложат изкаритки, всичко тук е пак по желание на клиента. Но в днешния случай ни приготвяме един ориз нормален, като на нашата трапеза. Могат да се сложат и скариди, които не са обедени. Тук се казва дамбес. И може така да оставим и да усетим наистина хубавия аромат на един хубав ориз, който днес приготвихме с мен, Павлина. Този ориз тук се казва арос del señoret или ориза на господина, който е включен с вие сме видяхте с какви хубави морски далки. Всекия каламар, малко миди, малко омекаси, скариди, които сме ги обелили предварително и риба по ваше желание. Тук в този случай, в този момент ние използвахме треска, като за 2-3 човека. Не ни трябва много голямо количество, но не нужда поне от едно парченце, което да е 150-200 грама. Наистина с това количество, което днес направихме, ориза наистина мога да ви осигуря да ви кажа, че ориза излиза с превъзходен морски вкус.
И така, нашия ориз е вече към своя край. Ето сега искам да отбележа, че тук по средата вече не излизат никакви михурчета. След като не излизат никакви михурчета, това означава, че ориза вече е към своя край. Затова аз прекратявам огъня по средата и оставя съвсем малко да отстрани вече. Ето. Виждате, мидите вече почти са се отворили. Така. Всеки от продуктите е заел своето място. Тези, които не са отворени, могат да се отворят с нож. Но понеже оризът след своето прекратяване трябва да му сложим нещо отгоре, като хартия, а в този случай ще използвам хартия от алуминиум, който също се използва много в Испания. Значи нещо го затапим много добре. И тези 10 минути, в който ориза ще бъде с алуминиум отгоре, самите миди те ще се разтворят с още повече. Затова го правим с цел ориза, като се казва, да се разтвори, да се задуши, като се казва добре на български. И след малко ще ви представя една чиния, в която ще бъде сложена ориза, който бъде много добре акомпанирано, като се казва на испански акомпаняно, с една чаша бяло студено. Ето и ориза, който днес съм приготвила с много любов и с невероятно желание специално за вас. Така, ето сега да отбележа мидите, как сами са се отворили, а умейкъците абсолютно всичко е заело своята форма, както трябва да бъде. Да си уверявам, че това наистина е много хубав ориз с морски деликатеси. Така, всеки от вас може наистина да го приготви вкъщи и да изненада любимия си или любимата си или неговото семейство изцяло и да прекарате една хубава и незабравима вечер или обяд. Всеки зависи както ще го приготви и така. Ето с една хубава чаша бяло вино. Марката е също по желание на всеки от вас. И така, наистина, ако днес ви е харесало това видео и нещата, които ще продължавам да правя специално за вас, моля,